Господин Петьо Дафинкичев, добър ден, добре дошли. Благодаря за поканата. Главен редактор на седмичника Пенсионери, който в началото на предаването ние прегледахме и видяхме, че днес имате доста интересни заглавия, които касаят наистина живота на всеки един пенсионер, тъй като в край на краищата ние сме зависими от парите, живеем в материални времена. Но аз искам да чуя и вашият така отговор на въпроса, който ние днес задаваме на нашите зрители. Трябва ли да бъде спряна или ограничена или забранена рекламата на хазартните игри? От 440 души до този момент, които са гласували, 97% смятат, че хазартните игри не трябва да бъдат рекламирани в медии или където и да е. И аз смятам, че е така, защото в една бедна нация, каквато сме, хазарта е бялата лястовица. Надяват се хората, че там ще успеят. Има случаи, особено при възрастни хора, които са готови под натиска на внуци да си продадат апартамента, да дадат някакви средства, защото отутре ще стана милионер. А пък хазарта, според мен, е измислен, за да печелят те, които са го измислили, не те, които играят. Да. И понеже води до зависимост, и тя е много сериозна тази зависимост, според мен рекламирането... Имаше една кампания преди 4-5 години, тя постепенно затихна. Аз мятам, че... Аз ви задавам този въпрос, защото има и много пенсионери, които влизат в игрални зали, купуват си тези... Бинго, купуват разни талончета, търкат... Последни стотинки дават. Това е надежда. А днес научих за нещо много интересно, но и то от коларите на парламента, че обикновено, когато има по-голяма печалба, тя се изплаща в, да речем, в петък, ако се случи, тя се изплаща в понеделник. Нали? Превеждат се парите и тогава им казват, ако искате, играйте, ние ще ви спадаме от печалбата и накрая понеделника може нищо да не остане. Не. Значи би трябвало да има ограничения, сега никога няма да се спреха. Това е въпрос на законодателство. Да. Обаче въпрос на ваше отношение към либерализацията на пазара на електроенергия, ускореното въвеждане на еврото, вие имате декларация свързана точно с тези въпроси. Вижте, вестник Пенсионери, ние сега през юни, 24-26, ще отбележим 34 години. От създаването на вестник. От създаването на вестник и влизаме в 35 години. Вие сте връстници на демокрацията. Горе-долу. Да. И през цялото време вестникът е бил, може би, единствения, който изцяло е бил свързан с пенсионерските съюзи, пенсионерските клубове, пенсионерските организации. И тук инициативата е на пенсионерските съюзи. Да. Главно на двата съюза. Най-напред да кажем, колко са пенсионерите в България? Ими 2 милиона и 46-7 хиляди. Числото не е постоянно, защото едни умира, други си такова. Сега дето казва, че видите ли имало ръст на раждаемостта. Не знам какъв ръст може да има, след като ние сме намаляли с 2 милиона, да речеме тук. И че предната година са се родили рекордно малки деца. Ма не, значи ако вземем за единица време, като се родят 8 деца, умират 14 души. Да. Това е което се случва. И по 50 хиляди губим на година. Значи колко са градовете в България с по 50 хиляди? Като махнем 9-те големи града, всичко останало с подисти на 15-20 хиляди. Малки са ни градовете. Да. Значи ние по 1-2 града губим на година като население и се топиме. Ето, оня ден слушах Мишо, слушах пак някакви данни. Реално, в списъците за гласуване, ако са 6 милиона и 300 хиляди, реално 5 милиона и 200 хиляди са реално имащите възможност да гласуват, живите хора. Да. Другото останалото е ефективно. Но да се върнем към вестника. Да. Значи те към нас се обръщат много често. С декларации, с обращения, с отворени писма. Значи и вестника, той си в някаква степен орган на пенсионерските съюзи. Този път тази декларация е изключително справедлива. Защото когато ти си представител едно поколение, което е изградило Козлодуй, което е вложило немалко средства за Аец Белене, което е направило Мариците
И когато всичко това сега, някакси четири блока се сипаха там по времето на Кунева, ако си спомняте, да. Безпричинно. Беленето щеше да го има, то нямаше да го има. Ами сега трябваше 2015 година, аз доколкото знам, да заработи или 10-та година някъде там. Да, то щеше да заработи, обаче всичко геополитика и разни други глупости. Обаче по наше време тока беше по 2-3 стотинки, беше социална придобивка едва ли не. А сега нощната тарифа ти е 14, дневната ти е 28 на киловатт час. И на всичко горе, след като ние имаме самочувство на създатели на тези мощности, след като знам, че ние продавахме електричество в региона, сега ние бяхме най-мощната страна, ние бяхме енергиен център. Ема нали внасяме сега? Сега внасяме, а пък не се знае и бъдещето какво ще е. Аз се чуда, да вземеме Белене. Белене сега реакторите иска да ги купуват украинците. Значи, те работят, правят електростанция по руска теология. Да. Значи, те воюват с руснаците, а технологията е руска. И искат руските... Специалисти да им ги монтират, сигурно. Първо ще им ги монтират, второ искат руските блокове, които ние ги купихме за 1,2 милиарда и ще ги продадем за 600 милиона. Ама, мислите ли, че това е целта? Да заработят или просто да ги... Аз не знам вече каква е целта. Вече почти на нищо не вярвам, но ние постоянно нещо губиме. Постоянно нещо на някого плащаме. Ето сега те приеха решение, американците да строят в Козлодуите блокове. Там. Да, 7 и 8. 7 и 8. Ама няма параметри, няма дати, няма пари. Просто им даваме правото те да строят. А те ще ли да наймат корейска фирма, Hyundai, доколкото знам, която никога не е строила такива блокове. И тая Westinghouse, тая фирма, която пък един блок е построила при живота си. И аз не мога да разберете. Вземат властта с много малко гласове и после правят каквото си искат с това, което е на всички нас. И после почва да ни убеждават, че то е правилно. Ми не е правилно. Не е правилно да имаш една полуизградена ядрена централа в Белене. Той район там загива в момента. Той щеше да процъфтява. Да я съсипеш тази централа. Даже има една история с един много голям жилищен блок в град Плевен, който е направен специално за централата, за работещите. Аз не знам дали сте ходили там. Много неща беха предварително построени не за работещите. Детски градини се предвиждаха, всичко беше направено, да може там да се съществува, да може да има нормален живот. И сега, значи царя каза, ще строиме. Бойко каза гьол. После Бойко каза, че ще дострояваме. После каза, че ако не направим Белене, това много е лошо. Апокалиптично. Да. И в край на краища, аз не мога да разбера. Кой командва тази страна? Кой има интересите да ни командва да правим нещо срещу нашите интереси? Ние самите. Ами не, някой им го казва, някой го казва, но ние, те, всеки може да каже всичко. Всеки може да каже всичко, обаче крайният резултат какъв е? Най-бедни в Европа. Да. И сега те внушават, че видите ли, пенсионерите били ама много, много добре през последните 2-3 години. Кое е доброто? Сега се борят предизборно, кой да подлъжи пенсионерите да гласуват за тях с тези великденски добавки. Ама те казаха, че ще има, сега обсъждат, доколкото разбрах, преди малко излезе тази новина за великденските добавки, само секунда. Възраждане иска 100 лева. Комисията по труда, социална политика в парламента прие предложението на ГЕРБ-СДС за отпускане на великденски добавки на пенсионерите. Новината от преди малко. Това е 75 лева, обаче само за тези, които са под границата на бедността. 526 лева. Добре де. Ама то не е ли срамно да признаваш, че има 500 000 българи, които живеят под границата на бедността? Как живеят? Значи ти реално признаваш, че ти на тези хора си ги поставил в мизерия. И на тях ще им дадеш по 75 лева. Справедливо ли е към те, които са с 2 лева повече над границата на бедността? Аз се замислих за нещо друго. 534 000 ще получат тази добавка. Една четвърта. Значи те живеят с социалния минимум. Те живеят под граница, под 520 лева. Значи това е позор. Това е позор и официално да го признаваш. Ами от те 500 000 до 1 милион, те живеят с малко повече пари над социални минимум. Те са, да речем, с по 550, 600, 700 лева, които са също недостатъчни.
и да отидем към декларацията. Ние в не, и само това да ви кажа, какво каза Асен Василев, той също да. Преди малко, че раздаването на великденски добавки поставило под риск трайното увеличение на пенсии. Глупости. Значи, трайното увеличение на пенсиите е закон. Това е по швейцарското правило. И той би трябвало да си е заложено в бюджета. Но то всяка година, юли месец, се прави това. Но то се прави от 2006 година, трябваше да се прави. Да. Но няколко пъти не се прави с различни такива хитрини оправдания, че имаме икономическа криза, че има пандемия, че не знам си какво. А то си определено и с закон. 50% от осигуровките, нивото на осигуровките, 50% от индекса, инфлационния. Добре, господин Дефенкичев, да кажем няколко думи за вашата декларация. Нашата декларация точно по този повод. Значи от 2026 година, кой знае защо, Европейския съюз иска всички да минаваме на свободния пазар. На ток. Да. Тоест, всеки ще има правото да избере кой да му продава ток. Обаче не са уточнени нещата с цените. И имаше един резерв, който беше към милиард и нещо, който трябваше да компенсира тези, които ще имат ниски доходи и няма да могат да си позволят. Не, ще има компенсация. Да. Оказва се, че те милиард и нещо са позачезнали. Тоест били са прехвърлени в бюджета в някакво друго перо, за да може дефицита да е в рамките на този желания дефицит, да се доближиме до еврото, нали, да влеземе в зоната. И какво става сега? Искат от месец юни да започне вече експериментално да се въвежда този свободен пазар и за домакинствата. А няма необходимата подготовка. Първо. Второ. Всички експерти твърдат, че цената на тока при тези условия ще скочи 20-30%. Трето. Да, казват, че може и да не стане това. Ама то няма и да стане, защото сега аз предполагам, че ние също имаме една пресконференция във вторник. Да. Има много сериозно настроение срещу това нещо в страната. Пенсионерите са готови да излизат на бунтове. Защото на всичко отгоре това ще тръгне паралелно с премахването на нощната тарифа. Ами нощната тарифа е едно спасение за възрастните хора. Значи те чакат да стане 10 часа през зимата да или 11 часа, дрехите, да, да могат да си включат бойлерите, да си включат отоплителните неща. Да си. Еми, в край на краища, ние отиваме в... Ако ние сме една богата страна, това няма да се усети. Но ние сме една страна, ето всичко ни е на ръба. И когато всичко ти е на ръба и те вземат... Макар, че не е много, но все пак да им кажа, че преди броени минути Социалната комисия одобрила великденските добавки за бедните пенсионери. За бедните пенсионери. Значи това какво значи? Това значи пак именно противопоставяне вътре в самите пенсионери, да. Защото тези, които наистина са малко над тая граница на бедността, еми то ще е обидно за тях, че той взема с 5 лева повече от прага за бедност, обаче той няма да получи 75 лева. Да. Ами, несправедливо е. Сега той даже ако получава 526 лева и 50 стотинки, пак няма и да пак получи. Не, да. Значи реже се. Сега Възраждане предлагат, ама то също е малко популистко. 100 лева, но те го отхвърлиха. 100 лева за всички. Не, но го отхвърлиха. Но отхвърлиха. Значи, те са изчислили, че при това решение са необходими 40 милиона. Да. Ами аз не смятам, че 40 милиона при този огромен бюджет са много. Не са много 40 милиона се дадат на възрастните хора. Възраждане предлагаше да се вземат тези пари от пенсионните фондове там, тези частните, да. Които се... Там има и натрупвания, много сериозни. Да. И тези пари по някакъв начин е добре да се вземе от тях. Разбира се, няма как да се вземе от Сребърния фонд, защото той към него се отнасят много пренебрежително. Добре, сега да се върнем към вашата декларация. Значи, вие се противопоставите и на ускореното влизане в еврозоната, както прочетох в нея. И ние, значи, тя декларацията е фактически на двата съюза. На СП 2004, там да. Стефан Груев е председател, и на Нов съюз на пенсионерите, там инженер Петър Петров е председател. Да, знам, те е да. Двата съюза. Те са така по-активни в тая посока. Те ще участват в тази пресконференция, която ще е във вторник от 1 часа в БТА. Mm-hmm. Там допълнително ще разгърнеме декларацията. Да. Значи, в тая декларация се смята, че прибързано се влиза в Европейския съюз. Не става дума това за референдума, който там 600 000 българи се подписаха и някак ще отиде в канала. Това всенародно усилие. Просто наистина хората не са подготвени.
На всичко отгоре, много от възрастните хора имат деца, които са зад граница и които са преживяли преминаването към евро в Гърция, в Германия. И там резултатът е бил доста съмнителен, да речем. Нещата са поскъпнали като стоки. И хората дали, от това се дали страхуват. Това е момента сега да, да, да се то прави, рано или късно ще се случи. Като членове на Европейския съюз. Ние сме поели ангажмент да бъдем членове, значи, след като сме то е поели. Това е точка от договора. Следователно то ще стане. Но момента не е подходящ. Значи във вторник, в колко часа ви е? Във вторник, в 1 часа в БТА. Вече сме ангажирали зала. Вече списъците са изпратени хората. Какво носи обаче това преизчисляване на доходите на възрастните хора, на пенсиите? Значи, в повечето случаи прах в очите на слепите. Значи, това преизчисляване... Не, ние искаме едно генерално преизчисляване, където... За това се говори от години. Ние искаме за всяка прослужена година да си има коефициент. И този коефициент да е справедлив. Да не е едно и едно, както е сега. Бяха добавили всяка прослужена година, да има, която да е осигурен човек. Да, да, в която работи. Това са за трудите пенсии става. Да. Значи запъват се, защото ще е да бъдат необходими още 3 милиарда. Е добре, да, те 3 милиарда ти ги даваш на хората, те отидат в потреблението, има си оборот и се връщат обратно. 20% е ДДС-то, което пък автоматически се връща там. Ами ние толкова дадохме за едни самолети, ама къде са? Няма самолети. Да. Сега не се знае колко ще дадем и за те нови блокове, които сега се планира, защото той, братята американци обичат сериозно да вземат авансово неща. Така че не се знае как ще бъде. И в тази декларация ние точно обясняваме каква е причината. Така, 814 000 души получават минимална пенсия от 523 лева. Но те с минималната пенсия няма да получат всичките, ще получат само те 504, защото минималната пенсия е на границата на бедността. Да. Така че, като си на минималната пенсия, малко повече от границата на бедността, да речем. Да. Всичко е направено по някакъв странен начин. И има чувство за несправедливост. Хората го усещат, че постоянно някой иска да ни излъже, постоянно някой иска да ни измами, постоянно ни... Ето, вижте сега, увеличението сега на 1 юли трябва да е 11,6%. И се внушава, че видите ли, миналата година било и по-миналата година и толкова добре са заживели пенсионерите. И добре, инфлацията, която обявява, че е толкова, тя реално не е толкова, реалната инфлация е много по-голяма. Малката потребителска кошница е поскъпнала там, айде с 13. Очаквате ли да има някакво развитие на тези проблеми, които вие поставяте съвсем сериозно? Ими вижте, има едно притеснение, че хората са отчаяни, обезверени. Значи ние не можем да извадим на големи протести, както е било на времето, да извадим хиляди хора, да залеем площадите и да кажем какво искаме. Това не е необходимо. Трябва да има разумни хора в парламента, които да приемат съответните решения. Значи, не е необходимо хората да ходят по улиците. Сега моментът е много подходящ да се внушава на хората, че тая пасивност е в тяхен ущърб. Да. Че трябва да се гласува. Задължително трябва да се гласува. Значи, всеки може да си направи извода. Какво получих аз през последните 9 месеца? То достатъчно ли беше? Какво получих през последните 13 години? Заживях ли по-добре? Ами ние колко е целият човешки живот? Ами ние тук, като загубим 10 години, там 20 години, там чакаме да дойде някой от някъде да ни реши проблемите, тогава нещата въобще стават, задълбочава се кризата и ние си живеем постоянно в някаква криза. И живота ни минава в някаква криза. Имате едно интересно интервю, имаме още малко време с господин Цоцов, член на управителния съвет. Ние имахме една идея в националния, той е надзорен съвет към НОИ, да имаме свой представител. Пенсионерите да имат свой представител, особено когато се разискват въпроси, свързани с пенсионерите. Защото там се обсъждат пенсиите, там се обсъждат много неща. И даже пуснахме декларация, даже писахме в Европейския съюз, че е справедливо да имаме такъв представител, защото там е държавата, да. там са работодателите и там са синдикатите. И се обърнахме към господин Станимир Цоцов, който е експерт на много високо ниво, да разясни има ли такава възможност или няма по закон. И се оказа, че фактически не сме предвидени. 2 милиона пенсионери не са предвидени да имат свое участие. Но никъде не е казано, че не може да имаме свой представител,
който да е без право да гласува, просто като наблюдател. Да. А на нас това ни е необходимо. Ние искаме да знаем какво става за затворените врати, защото там понякога се разискват много интересни въпроси. И този пенсионер, който е наш представител, да речем, е на ротационен принцип. От трите пенсионерски съюза за определено време един да участва. И след това да идва другия. Така че винаги да сме в течение държавата какво решава за съдбата на пенсионерите. Това, което нас ни касае. И за сега, не знам, очакваме, може би да има такова решение. Дай Боже на изборите да има някаква сериозна промяна. И това игнориране, ние го усещаме, това игнориране към пенсионерите. Значи имаш един период, в който пенсионерите малко ги поизвадиха от задния двор на обществото. Така е, но ето сега с новината, че Социалната комисия преди малко е одобрила великденските добавки, на мен лично ми се струва, че се открива предизборната кампания. Ма това е, вие помните ли как дадаха по 120 мисла да. И се наддаваше? Да. Кой ще даде повече? И това ще го използват, като тръгнат по митинги, ние ви дадахме. Това си е направо началото на рекламната кампания да, за предстоящите избори. И сега да. Ще бъде инициатори са ГЕРБ, инициатори са ДПС да. И не знам... Ами така, аз ви благодаря, че гостувахте. Просто нямаме много време. Сега ще помоля колегите да се върнем към анкетата, за да видим докъде стигнаха нашите зрители с отговора на въпроса трябва ли да се забрани рекламата на хазартните игри. Запазва се процента. 519 са гласувалите, 96% с да, с не 2%, не могат да преценят около 2%. Това е господин Дафинкичев. Благодаря ви. И аз ви благодаря за гостуването и успех на вас и на редакционния екип на пенсионери. Благодаря. И аз благодаря. Всичко добро.